Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. България вече е част от шенгенското пространство по въздух и море. С това отпадат проверките за българи по въздушните и морските граници в Шенген. Сега ще коментираме темата с Хесус Кабаеро, главен изпълнителен директор на летище София, като за превода ще разчитаме на Антон Груев. Добро утро! Добро утро, good morning. Благодаря, че сте с нас. Господин Кабаеро, какво ще се промени за пътуващите българи по летищата след присъединяването към Шенген? Първо поздравление за България. Приемът в шенгенското пространство е страхотно постижение и ще донесе много ползи за страната. От вчера България вече е член на шенгенското пространство. Това значи, че всички пътници, които летят за страни в шенгенското пространство, повече няма да подлежат на паспортен контрол, пътници, които пристигат от страни в шенгенското пространство, също няма да бъдат проверявани на летище София. Какви промени направихте на летище София в последните дни и седмици? Откакто беше взето решението в края на декември, ни отне около 3 месеца да подготвим летищата, за да влезем в шенгенското пространство. Инвестирахме 2 милиона и половина лева за подготовка на летището, за инфраструктурата. Трябва да отделим пътническите потоци в съответствие с изискванията на Шенген. Не можем да смесваме хората, които пътуват за страни в извън шенгенското пространство. И хората, които и пристигат от страни в извън шенгенското пространство, също не могат да бъдат смесвани. И на двата терминала отделихме потоците пътници и инсталирахме системи, които следят за потока на пътниците. Подготвихме нови процедури, за да отговорим на изискванията на шенгенското пространство. И обучихме всички служители на летището, защото това е голяма промяна в начина, по който летището оперира. За да бъдат готови те за вчерашното приемане на България. Имаше съобщения от отделни авиокомпании в последните дни, че се променят терминалите на европейските летища, които ще свързват полетите с летище София. Имате ли обобщена информация за това колко авиокомпании са сменили терминалите си? Да, защото тази промяна се отнася не само за летище София. Останалите летища в шенгенското пространство в Европа, те трябва да променят също своята дестинация. Например, в Германия, ако летите до Мюнхен, пасажерите, които летят от Мюнхен до София, например, трябва да летят от друг терминал, който обслужва пътници за шенгенското пространство. Така че това засегна всички летища в шенгенското пространство в Европа. Наясно ли са пасажерите с тази смяна от по-утрано? Очаквате ли да има пътници, които в последния момент ще бъдат изненадани с новия терминал? През последните 3 месеца информираме пасажерите. Обясняваме чрез кампания промените на пасажерите. Но вчера някои пътниците бяха леко изненадани.
че границите са отворени и вече няма нужда от паспортна проверка. Вчера някои от тях се колебаеха и чакаха полицейски служители. А ние просто ги поканихме да минат през границата, защото тя вече е отворена. Но пасажирите бързо ще свикнат с промените. Ще оперират като всички шенгенски летища. Казахме, че отпадат проверките за българи по въздушните и морските граници. Но от българските органи на реда съобщиха вчера, че ще се правят случайни проверки на определени граждани, на определени пасажери по летищата. За техните документи, предполагам. Въпросът беше дали ще има случайни проверки. Това е обичайна практика, когато страна се присъединява към шенгенското пространство. Това ще улесни много процеси. Например, пасажирите ще спестят между 20 и 30 минути на летищата, както при заминаване, така и при пристигане. София and Bulgarian Airport, Bulgaria destination as a whole. Сега дестинация България като цяло и летищата в страната. It seems from other European countries that are already in Schengen as a freedom of movement, so it will facilitate тя е част от пространството за свободно движение, така че това ще улесни пътуванията и ще подобри имиджа на България, ще има и икономически ефект. Така че това е много важна стъпка за Европейския съюз като цяло. А какви ще бъдат най-големите ползи за България от Шенген? Кои икономически сектори ще спечелят най-много? Трябва да започнем от брутния вътрешен продукт. Ако проследите ситуацията в други страни, които наскоро се присъединиха към Шенген, особено в Източна Европа, БВП на техните страни бързо нараства. Трябва да самото приемане в Шенген има положителен ефект върху БВП, въпреки че трябва да се изолира от други ефекти. БВП е свързано с въздушния трафик. Така че еластичността е между 1 и 2%. Така че всеки път, когато брутният вътрешен продукт нараства, въздушният трафик към тази страна нараста с между 1 и 2%. Това е единствената връзка с БВП на страната. Има и други ефекти, които са важни за летищата, особено за това в столиците. Например, има много страни, много хора, които идват от страни извън Европейския съюз и от трети страни, които са с визи за шенгенското пространство. Тоест от вчера те могат да пристигат директно в България и да влизат в европейското шенгенско пространство директно през България. Преди те не можеха да влизат директно в страната. Те първо трябваше да летят до страна от шенгенското пространство в Европа и след това да летят до България. Така че това е голямо предимство. Какво ще кажете за положителните ефекти от присъединяването към Шенген за туризма в България, както градския, така и черноморския и планинския. Ползите за туристическия сектор ще бъдат големи.
one of the positive effects. Както казах, един от положителните ефекти за хората от страни извън Европа, които за Шенгенското пространство, сега те могат да влязат директно от Европа в от България в Европа. Това е един от важните ефекти. It is Bulgaria and the capital airport is very well situated geographically in Europe. Софийското летище е много добре разположено географски, така че ние сме в един от краищата, в източния край на Европа, но все пак сме в Европа и в Шенген. От София може да достигнете много дестинации, които са 2 на 4 или 5 часа със самолет, с тясно фюзелажен самолет. Това е голямо предимство, защото в момента от Централна или Западна Европа, от летищата там, от тези дестинации трябва да се лети с широко фюзелажни самолети, така че разходите са по-големи. Благодаря ви много за това, за този коментар. Хесус Кабаеро, главен изпълнителен директор на летище София. Благодарим и за превода на колегата ни Антон Груев.